Представи си следното. Какво би било, ако можеше да засадиш един зеленчук само веднъж и след това да го прибираш в продължение на 5, 10, може би дори 30 години? Вече не е необходимо да пресаждаш всяка пролет, не купуваш семена всеки сезон, а имаш само храна, която продължава да расте, отново като по магия. Виж, аз отглеждам многогодишни зеленчуци от години и се готвят да ти представят 20 от тях. Но този, който ще ти покажа под номер 7, расте на сянка, там където всичко останало умира, дава реколта в моята градина от над десетилетие и, буквално казано, никога не съм го пресаждал. Така че, нека преминем направо към темата. Ако ти е писнало да пресаждаш тези култури всяка пролет, този материал е за теб. 20 зеленчука, които завинаги ще променят начина ти на градинарство. Натисни бутона за абониране, за да не пропуснеш нито едно видео. Първият в списъка, аспержите, е входният зеленчук. Засаждаш ги веднъж и се наслаждаваш на реколтата в продължение на от 20 до 25 години. Моят съсед има леха, която е по-стара от мен и все още ражда филизи всяка пролет. Засаждай коренищата рано на пролет в зони от 3 до 8. Пълно слънце, добре дренирана почва. Има обаче една уловка. Не можеш да прибираш реколта през първата година. Знам, че е трудно да се чака, но от третата година нататък ще режеш. На практика пресни филизи всяка сутрин в продължение на десетилетия. Един бонус съвет. Между втората и третата година прибирай само около половината от филизите. Остави останалите да израстат в онези пухкави листа. Изглеждат странно, но те хранят корените и изграждат енергийни резерви за огромна реколта в бъдеще. Ако правиш това правилно, до 5-та година ще имаш повече аспержи, отколкото можеш да използваш. Следващият е ревенът. Ревенът е, на практика, танкът на многогодишните зеленчуци. Той е неунищожим. Засаждаш го веднъж и ще те надживее дори ипотечният ти кредит. Над 20 години прекрасни червени стъбла. Обича студа, зони от 3 до 8 и дори се нуждае от замръзване, за да дава добра реколта. От пълно слънце до частична сянка. Минимална поддръжка. Прибирай стъблата, когато станат от 25 до 30 и 8 см. Не ги режи. Хвани ги близо до основата. Завърти и дръпни. Никога не вземай повече от половината от растението наведнъж, защото така го отслабваш. Важно, не еш листата, те са токсични. Само стъблата са годни за консумация. Засади го в северната част на градината, за да не засенчва другите култури. Тези растения стават огромни, високи 1,2 метра, с листа като в Джурасик парк. Следващите са ерусалимският артишок, наричан още земна ябълка или топинамбур. Това е почти твърде лесно. Засаждаш няколко грудки и те ще се разпространяват безкрайно. Устойчив в зони от 3 до 9 расте в най-лошите почви, които можеш да си представиш. Пясъчни, глинести, каменисти, няма значение. Дава красиви жълти цветя през есента и ядливи грудки под земята. Изчакай до след първата слана, за да прибереш реколтата. Студът превръща нишестето в захар и ги прави много по-сладки. Внимавай много, засаждай ги в ограничена зона или в повдигнати лехи. Разпространяват се агресивно чрез подземни коренища. Ще намериш растения, появили се на 6 метра разстояние, и ще се чудиш как са стигнали до там. Някои градинари ги смятат за инвазивни, така че им осигури специално място. Веднъж засадени, те ще се завръщат по-големи всяка година, без никакви усилия. Добре, пауза за момент. Ето нещо невероятно, което повечето градинари никога не научават. Учени сме, че зеленчуците са едногодишни. Съдиш през пролета, прибираш реколтата, те умират и започваш от начало. Така работят нещата, нали? Но това е, на практика, само един начин за отглеждане на храна и честно казано той е най-трудоемкият. Модерното земеделие ни е убедило, че едногодишните растения са единственият вариант. Обсебени сме от доматите и чушките и напълно сме забравили за многогодишните зеленчуци. Помислете за овощните дървета. Засаждате ябълка веднъж
и берете ябълки в продължение на 20 години. Тези зеленчуци работят по абсолютно същия начин, без ежегодно копаене, без разсади и без пресаждане всяка пролет. И всъщност са по-лесни за отглеждане, защото развиват дълбоки корени, издържат по-добре на вредители и понасят сушата като шампиони. Връщаме се към списъка, следва номер 7. Това е истинска промяна на перспективата. Първите 3 са солидни основи, които всеки трябва да отглежда, но номер 7 променя всичко. Расте на полусянка, там, където повечето зеленчуци се предават и умират. В моята градина дава реколта от над 10 години от едно и също растение, никога не е пресаждано. Споделил съм резници с дозина хора, които казват, че това е най-доброто многогодишно растение, което някога са отглеждали. Но първо, още 3 скрити съкровища, които трябва да познавате. Следва хрянат. Истината е, че го засаждате и забравяте за него. Засаждате го веднъж и той расте безкрайно. В зони от 4 до 9, на слънце или на сянка, на него изобщо не му пука. Засадете парчета корен през пролетта и прибирайте реколтата през есента. Колкото по-дълго корените стоят в земята, толкова по-люти и силни стават. Прибирайте реколтата през есента или рано през пролетта. Извадете главния корен, вземете колкото ви трябва и засадете отново малките парчета. Той ще става все по-голям и по-голям. Практически е неунищожим. Но ви предупреждавам, разпространява се агресивно, точно като растението, за което говорихме миналия път. Засадете го на място, където можете да го контролирате, или приемете, че ще остане там практически завинаги. Лично на мен това ми харесва, защото пресният хрян кара варианта от магазина да има вкус на тъгав буркан. Сега следващото наистина ще преобърне мисленето ви. Сладкият картоф като многогодишно растение. Повечето хора го отглеждат като едногодишно, но в зони от 8 до 1 на 10 той всъщност е многогодишен. Филизите растат през цялата година и можете да берете постоянно, а не само една голяма реколта през есента. Дори в по-студените зони можете да приберете резници на закрито през зимата, за да ги засадите отново през пролетта. И още по-интересно, лианите дават ядливи листа, които имат вкус, подобен на спанака, така че получавате грудки под земята и зеленина над почвата от едно и също растение. Засадете на пълно слънце, в рохкава и добре дренирана почва. В преходните зони нанасяйте дебел слой мулч за защита през зимата. Давам ви един напреднал трик. Когато прибирате реколтата през есента, оставете в земята малки грудки с размер на пръст. Те ще дадат нови филизи през пролетта, правейки сладкия картоф многогодишен дори в зона 7. Окей, следващото е просто странно и ми харесва. Египетски ходещ лук. Вместо семена, той произвежда малки луковици на върха на стъблата. Те стават толкова тежки, че огъват стъблото до земята и се засаждат сами. Практически вървят из градината. След няколко години могат да се преместят на няколко метра разстояние. Устойчиви в зони от 3 до 9, произвеждат целогодишно в мек климат. Можете да консумирате листата като пресен лук, подземните луковици като шалот, а горните луковици като перлен лук. Това са 3 вида реколта в едно единствено растение. Засадете горните луковици или деленията през есента или пролетта. Прихващат се бързо и започват да вървят от втората година. Ако искате контрол, берете горните луковици преди да паднат. В противен случай се наслаждавайте, наблюдавайки тяхната миграция. Добре, ето го номер 7. Дървовидното зеле. Това растение напълно промени начина ми на мислене за отглеждането на храна. Обикновеното зеле е едногодишно или в най-добрия случай краткотрайно многогодишно. Но дървовидното зеле дава реколта в продължение на от 10 до 15 години. В зони от 9 до 11 расте през цялата година и достига от 2 до 3 метра височина, превръщайки се буквално в малко дърво. Ето какво го прави специално. Понася частична сянка по-добре от почти всяко друго растение, което произвежда храна. Аз имам едно засадено от северната страна на гаража, където нищо друго не би израснало. Опитах с домати,
но израснаха крехки и почти не дадоха плод. Опитах с обикновено зеле, но не се разви. Опитах с салата, но тя веднага цъфна. След това засадих дървовидното зеле преди 7 години. Това е същото растение, никога не е пресаждано и ми дава големи, богати и хранителни листа през цялото това време. Зони от 8 до 11 са подходящи за пълно многогодишно отглеждане. Зона 7 работи с защита през зимата. Нанасяйте много мулч и евентуално покривайте растението с агрофолио в периодите на силни студове. Берете долните листа винаги, когато имате нужда, а новият растеж се появява постоянно на върха. Можете да берете ежедневно и то ще продължи да произвежда. Интересната част е, че не произвежда семена. Единственият метод за размножаване е чрез резници. Отрежете парче от стъблото с дължина около 15 см, поставете го в почвата, поддържайте влажността и то ще пусне корени след няколко седмици. Процентът на успех е около 95%. Честно казано, ако изберете само едно растение от целия този списък, изберете дървовидното зеле. Засаждате го веднъж и имате зеленина за десетилетие. Това е отлична оферта. Продължаваме с малабарския спанак. Това е топлолюбиво овивно растение, многогодишно в зони 10 и 11. Дори в по-студените райони то се самозасява толкова добре, че се държи като многогодишно растение. Дебелите и сочни листа имат вкус на спанак с лека лимонова нотка. Изкачва се по подпори, така че му осигурете пергола или ограда. Бърз съвет – редовно прищипвайте върховете на растеж. Това го кара да се разклонява и да произвежда много повече листа, вместо да пуска само една дълга и гола лиана. Следващото расте по много странен начин – чайоте. Това е многогодишна лиана в зона 8 и в по-топъл климат. Едно единствено растение може да ви даде десетки крушовидни плодове. Странното е, че не съдите семена. Засаждате целия плод и лианата пониква от вътрешността му. Фасциниращо е за наблюдение. Тези лиани са огромни и могат да достигнат 9 метра за един сезон. Осигурете им солидна опора, защото една зряла лиана, пълна с плодове, може да тежи стотици килограми. В зони от 9 до 11 същата коренова система се завръща по-силна всяка година. През първата година можете да имате 20 плода, а през третата дори 60. Можете да консумирате плодовете, младите филизи, листата и грудковите корени. На практика имате няколко зеленчука в едно растение. Следва окинавският спанак. Той е тропическо многогодишно растение, което произвежда целогодишно в зони от 9 до 11, имайки зрелищни листа, лилави от долната страна. На пълно слънце листата стават по-малки и по-твърди, на сянка стават по-големи, по-крехки и растението е по-щастливо. Берете листата според нуждите, то ще продължи да произвежда. Размножава се чрез делене или стъблени резници и пуска корени много лесно. В по-студените райони го отглеждайте в саксия и го внасяйте вътре през зимата. Справя се много добре и като стайно растение. Следващото произвежда повече зеленина от всяко едногодишно растение, което съм отглеждал, киселецът. Той е устойчиво многогодишно растение с лимонов вкус, което живее от 5 до 10 години в зони от 5 до 9. Той е едно от първите растения, които се появяват през пролетта. Предпочита пълно слънце до частична сянка и толерира бедна почва. Интензивен цитрусов аромат, идеален за салати. Основният трик – отрежете цветните стъбла веднага, щом се появят. Цъфтежът прави листата горчиви. Подрязвайте ги редовно, за да имате крехки листа в продължение на месеци. Яли сте това, но вероятно никога не сте го виждали как расте. Онези огромни растения са листа като слонски уши. Това е таро. То е многогодишно в зони от 9 до 11. Подземните грудки, корми, са пълни с нишесте. Обича водата, засадете го в заблатени зони, където други зеленчуци биха изгнили. Частичната сянка е перфектна. Растението продължава да произвежда странични грудки. Приберете основната грудка,
Оставете страничните и те ще станат реколтата за следващата година. Какво е от съществено значение? Трябва да се готви много добре. Суровите грудки са токсични. Добре, навлизаме в финалната права. Номер 15 ще ви изненада, повечето хора го убиват по грешка, а номер 20 подобрява почвата ви, докато ви храни. Нека завършим силно. Следващо, крилат боб, е нещо като супермаркет на стъбло, защото всяка част е ядлива. Шушулки, листа, цветове, корени. Многогодишно е в зони от 10 до 11. Шушулките имат 4 вълнообразни крила и вкус на зелен боб, но по-ароматен. Корените са богати на протеини. Номер 15 може да ви изненада – маниока. Повечето хора я отглеждат като едногодишно растение. Събират я напълно и унищожават растението. Но в зони от 10 до 11, ако я оставите в земята, тя се превръща в многогодишен храст. Корените стават по-големи през втората и третата година. Вместо да прибирате всичко, вземете един или два корена според нуждите. Растението продължава да расте. То е като жива изба за корноплодни. Изключително устойчиво, процъфтява дори в бедни почви. Какво е решаващо? Суровата маниока е токсична, трябва да се обели и да се вари в продължение на 20 минути. Правилно приготвена, тя е безопасна и храни над половин милиард души по целия свят. Следва арорут, маранта, тропическото многогодишно растение, което произвежда коренища, богати на нишесте за безглутеново брашно. Многогодишно, в зони от 9 до 11, расте на сянка и влага, там където повечето култури се провалят. Интересната част подобрява се с възрастта. Коренищата от втората и третата година на практика са по-големи и с по-високо качество. Предпочита частична или пълна сянка и произвежда в продължение на десетилетие или дори повече. Следва лагоски спанак, целозия, тропическо многогодишно растение с бърз растеж и крехки листа. То е многогодишно в зони 10 и по-топли. Расте толкова бързо, че се самозасява сигурно и в зона 9. Може да достигне почти 2 метра за един месец. Берете младите листа и върховете. Колкото повече режете, толкова повече произвежда. Устойчиво е на горещина, която унищожава обикновения спанак. А ако умре през зимата, падналите семена покълват навсякъде през пролетта. Следват бамбуковите филизи. Да, бамбукът е зеленчук. Хръстовидните сортове са най-добри за домашните градини. Те остават на място и дават десетки филизи всяка пролет. Устойчива в зони от 5 до 11. Берете филизите, когато са от 15 до 30 см и са крехки. Сезонът е кратък, но продукцията е огромна. Внимание! Засаждайте само неинвазивни сортове. Пълзящият бамбук може да завладее цели терени. Проверете местното законодателство. В някои райони е дори забранен. Следващата е чая, известна още като спанакът на маите. Това е многогодишен храст, който произвежда богати на протеини листа през цялата година в зони от 9 до 11. Израства от 2 до 2,5 метра. Почти няма вредители, устойчив е на суша и е изключително хранителен. Важно! Трябва да се готви повече от 20 минути. Суровите листа са токсични, също така не гответе в алуминиеви съдове. Правилно приготвена, тя е изключително богата на протеини, калций и желязо. И ето номер 20, моят личен фаворит. Подобрява почвата ви, докато ви осигурява храна. Моринга. Нарича се крил дървото чудо, като е многогодишно в зони от 9 до 11. Дори отглеждано като едногодишно растение, то достига от 3 до 4 метра за един сезон, като многогодишно растение произвежда целогодишно. Всяка част е ядлива – листа, шушулки, цветове, семена и корени. Листата са сред най-богатите на хранителни вещества храни. Имат повече желязо от спанака, повече калци от млякото и повече витамин С от портокалите. Но причината да ми е любима? Морингата фиксира азота, корените и подобряват почвата, докато ви хранят. Засадете я в бедна почва и след 2 години мястото ще стане много по-плодородно. Дори другите растения наблизо ще растат по-добре. Предпочита пълно слънце, добре дренирана почва
и малко вода след установяване. В райони с слани отрежете растението до нивото на земята късно през есента и нанесете дебел слой мулч. Ще се регенерира от корените през пролетта и отново ще достигне 3 метра само за няколко месеца. И така, ето ги, 20 зеленчука, които произвеждат година след година. От аспержите, които издържат 25 години, до дървовидното зеле, което расте на сянка в продължение на десетилетие, до морингата, която подобрява почвата ви, докато ви храни. Кое ще засадите първо? Оставете коментар и ми кажете. Чета ги всички и обичам да научавам за вашите градинарски планове. Не забравяйте да се абонирате. Публикуваме нови видеоклипове всеки ден за това, как да градинарствате по-умно, а не по-трудно. Благодаря ви много за гледането и успех в работата.